Dojdi, dojdi libele, doма на вечера. Dojdi, dojdi libele, дома на вечера. Дойди, дойди, либеле. Хора от Пиринската фолклорна област. Размер 2/4, един такт броим раз, два. Хорото се състои от 16 такта. Да преговорим цялото хоро. И десен, ляв, десен и десен. Плитка 2, раз, два. Десен, ляв, десен и десен. Плитка 2, раз, два. Скок отпред, скок отзад, стъпка лост, ляв 2. Десен 2, ляв 2, десен 2, ляв 2. А сега да го изиграем с нормално темпо. И раз, два, два и два, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6 и 2, 7, 2, 8, 2, раз и 2, 2 и 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2.